мен, дами и господа, ден преди финала на Евро 2024, ние сме заседнали отрано с бира зад нас, естествено само на видеостените, за да бистрим теми, които са посветени на Евро 2024. Здравейте, колеги! Казвам на Мартин Тонов и Милен Пейчев. Много срам да ви видя! Ние също. Поне аз... Здравей и на виртуалните бири също здравейте. Да, си кажем едно виртуално на здраве. Абсолютно. И така. Иди ми да кажа нещо друго за такова виртуално, но не бива да използваме виртуално. Използвай и... някоя рима. Не. Митопо приключва вече европейското. Един матч остана. Как го докарахме до края, не знам. На магия. Ба добре, че свършва, честно казвам. Нещо не ми е интересно. Защото прогнозите си много точни и заради това искаш да свършиш. Но то му е ясно. Точно. Първенството му е ясно. Може и така да е. Точно. Но честно казано, стана някакво пренасищане. Поне за мен. Пренасищане ли? Сериозно пренасищане. Още не е свършило. Това, защото работиш това. Иначе, ако беше някаква друга професия. Аз имам много приятели, които не работят това и ги слушам също какво говорят. Не е свършило европейското, вече гледаш клубни отбори, играят квалификации за евротурнири. Буквално мазало. Ето ние гледаме, ти да не мислиш. Даже давам пример с матча на Ботев Пловдив с Марибор. Иличич няколко дни по-рано играе на европейското. След това идва България на новия стадион на Ботев, който изглежда много добре европейски. И на този европейски стадион от европейското се пренася да играе и там. Така че... Не знам, наистина става някакво сериозно пренасищане. Футболистите 100% са уморени, но го превъзмогват някак. Тази умора я превъзмогват някак. Да. Бе, има нещо такова. По принцип, знаеш, че много-много не съм съгласен с мина за повечето неща, но като цяло от всякъде те залива. Не само футбол, всякакви спортове. Ти в един момент трябва просто да избереш какво да правиш, какво да гледаш и така. Само на младите много ми се играе, а днес един от тези млади футболисти има рожден ден. Той няма да ни почерпи, разбира се, но пък ние може да му честитим. Става дума, разбира се, за младата сензация на Евро 2024 Ламин Ямал, който не стана на 17. Този футболист едва сега става на 17. А какъв гол вкара онзи ден, всички сме го гледали. Какъв турнир прави, нещо, което според мнозина би го изстреляло на първо място в класацията за най-добър играч на това европейско. Мислите ли, че този млад диамант от школата на Барселона може да грабне наградата най-добър на Евро 2024 спрямо представянето си до сега? Господин Томанов. Май започваш. Ами да. Айде да ето винаги. Не бе, то аз съм на тегач страшен. Значи в края на месеца, хоп, нагоре сметката. Защо? Защото господин Томанов. Айде. Е, не е вярно това, много често ти почваш пари, така че... Никога. Да, никога. Сега, почвам първи на втората тема, като се разменя. Еми, то тогава нямам аз нямам избор. Рекорда най-бързо да ме прекъснеш. До сега да изчакваш поне едно изречение. Не е това рекорда. Така. Ясно е, че Ямил Ямал. Ще да кажа Ямил Ямал. Тихо, че не го каза. Ламин Ямал. Ти виж какви други имена има така, на някои сайтове, като му изпишат всички имена, става интересно. Е, че какво да му е? Да не го казваме друго. Има огромни шансове да стане и аз би ги определил като 50-50. Или ще е той, или ще е Белингам. Един от двамата. А мисля, че ще кажеш, или ще е той, или няма да е той. И пак ще е прав. Какво ти да кажеш, винаги е прав. Защото до тук играл всички матчове, вкара един безобразно страхотен гол. Чувал ли си такъв? Безобразно. Да, аз често използвам такъв тип оксиморони, събрани в... Три асистенции, от всякъде му се получаваше играта. Ако и на финал успее да направи нещо, каквото и да било. Гол, асистенция, няма значение. Да помогна на Испания, ще е той. В другия случай ще е Белингам, който също вкара феноменален гол, също е с огромни заслуги за Англия. Така че един от двамата съм убеден, че ще бъде най-добрия футболист. Какво ви казах преди началото на шампионата? Хари Кейн, че Хари Кейн ще е голмайстор на първенството. Това ще се случи. Кой ви казах, че ще е шампион Англия 50-50? Да. Бих казал 60-40. Така. Това ще се случи. Сега ви казвам, че Ямал ще стане. Добре, че и най-добрият футболист. Аз живея за момента, в който Испания ще стане европейски шампион, голмайстор ще стане Олмо и да им кой ще стане. Но, за разлика от вас, аз ще призная така тогава, че греша, тъй като вие в предишното, издание на Ваба, тук
отрекохте това, което аз казах за Оли Лоткас, че съм го казал, не било записано и така нататък. Няма го записано. Окей. Ма ти го, аз пак казвам, ти го повтори това във всеки един матч на Англия. Казваше, сега ще влезе Оли Лоткинс и ще вкара. Не се случи. Следващия матч, следващия. Е, накрая стана. Еми, сега, то като го кажеш 100 пъти и вземе, че се случи. Кога сме гледали с теб всички матчове, че съм го казвам. Всеки път го правиш. Еми, кога ние сме тук от сутрин до вечер. Общо, гледаме. Господин Пейчев, само за името на Ламин има един Ебишер. Така че, да. Какво? Нали? Така е. Да. Давай. Какво беше? Да, сетих се. Каква беше темата? Не. Ще се класираме ли на европейско? Да, някаква друга опция на името Ламин Ямал. Така. Давай. Той каза нещо интересно, но според мен играч на турнира става не този, който е направил асистенция или е впечатлил по някакъв начин с попадения, а голмайстора на турнира. До момента са няколко човека. Обикновено така става. Обикновено голмайстора на турнира е избиран за най-добрия. Ако ти говориш, това абсолютно го провери. Кои са станали последните? Голмайстор, сигурен ли си? Не съм го проверял. Напредното не беше голмайстор. Това ти казвам, че вратар. Това са различни. Те гледат да са различни, okay, да ги дават наградите, но да не е един и същ да умира. Масово се дава наградата за най-добър на голмайстора. Масово се дава. И не говоря само за европейско. Добре, ще проверя специално после. Но като цяло за мен ще е някой измежду. Може и да е Белингъм, заради влиянието, което имаше. Тук съм склонен да се съглася. Но пък Хари Кейн, може би ще е голмайстор, както каза ти. Другия вариант Ламин Ямал да стане е ако направи един страхотен финал и вкара хет-трик и стане. Вече да кажеш, че Дани Олмо вкарала гол, става едноличен голмайстор и затова трябва да го изберат за най-добър при положение, че бил резерва половината първенство. Защо не? Все пак е най-добрият реализатор. Ако имам чувство, че спориш само за да спориш с мен, без да мислиш нещата. Според мен, ако някой изпъква на финала, няма да е Ямал, а по-скоро ще е неговия съотборник от другата страна на терена. Нико Уилямс мисля, че ще направи по-силен финал от на базата на какво? Играе също най-добрия защитник, един от най-добрите, хайде да не казвам най-добрия Уокър. Еми, много по-големи шансове има Ямал срещу Люк Шоу или Трипиер или който и да било, отколкото Нико Уилямс срещу Уокър. Ма защо? Много по-големи шансове. Защо? Уокър, ако признавам, че е изключително добър защитник, но има ли е до момента на това първенство играч като Нико Уилямс срещу себе си? А Нико Уилямс е? Еми какво? Не го ли виждаш какъв е? Супер бърз и техничен. А Уокър е? Е, Уокър е бърз само. И опитен. Без техничен. Супер бърз. Не знам, аз лично си мисля, че на този финал ще разберем утре, разбира се. Добре, защо Ямал да не може да стане? Това искам да разбера. Ами защото ще е прекалено като подарък за рождения му ден. За да стане. Какво толкова е направил? Вкара един гол на Франция. Всеки един мач беше най-опасният футболист на Испания. Не съм съгласен. И Нико Уилямс, и Олмо, и Мората имаха много по-голямо влияние за отбора, отколкото Ямал. Това е мое мнение. Ти се аз не те гледам, те ще знам, че ще съгласиш. Не, какво се съгласиш. Аз тук се разминам. Аз не смятам, че Мората е бил с по-голямо влияние от Ямал. А и другото, което е да не подценяваме, че това момче е на 16. Вече 17. Добре, окей, жив и здрав, днеска празнува, дано да почерпи. Но в мачовете, в които беше нали, игра на 16 и той с асистенция, той чупи рекорда за най-млад футболист, който дава асистенция, най-млад голмайстор. Смея да кажа, че буквално запуши устата на Рабио, който нали, видяхме какво каза и след това по най-добрия начин му затвори устата. Аз смятам, че влиянието на този турнир конкретно на Испания, на Ямал. Прекалено рано му е за такива индивидуални награди. Естествено, че е прекалено голям. Прекалено рано си е заслужи. Казах ти, един от двамата и Белингам и Ямал до тук са на едно ниво за мен. Който блесне повече в финала, той ще ти кажи по-скоро се появи информация, че отбор от острова е готов да плати откупната кауза на клауза на Олмо. Дали това не е Астън Вил? Имаш ли вътрешна информация? Как премина пък на този тема? Мишото, нали, преди ефир каза, че мислите по един и същи начин с Унай Емери, затова питам да знаем и той какво. Това е за друга тема. Добре, кой по-скоро, секунда, кой по-скоро би спечелил, ако не Ямал? Ами, по-скоро съм за Белингъм и аз, но нищо чудно и да е Хари Кейн, ако стане едноличен голмайстор на турнира. Ако Англия загуби, дали ще дадат? Ако Англия загуби, което се надявам да стане, защото такъв див късмет не съм виждал в футбол от много години, няма да е на... Не, всъщност може да е като една почетна награда за Белингъм, да речем. Почетен Оскар но... на Ди Каприо. Да, може да е нещо подобно, но като цяло смятам, че наградата ще отиде в отбора победител.
Но не мисля, че ще, да, за най-хубава прическа, но не мисля, че ще за Ямал, наистина. Защо? Ти не мисля, не смятам, не трябва, защо? Ето, ще казвам мнението. Това е мнението сега, защо? Защото това казвам на финала. На финала. Пеле преди години или Мбапе след това, като е бил на 16 на 17 години двамата, това, че са били най-добрите, какво като са на 16? Ама пак ти казвам, аз не смятам, че е най-добрия. Нито в отбора на Испания, камо ли на турнира. Ето това е причина. Мисля, че както Белингам ги остави англичаните, а Уоткинс ги класира на финала, така и Ямал беше основно заслуга да са на финал. Уоткинс. Добре, съгласни ли сте вие с господин Пейчев и Стонов? Пишете в коментарите. Какво Уоткинс? Тя ние тук точно гледахме, той не беше пипнал топката преди да вкара гол. Точно това е с 10 докосвани се изчисли има от началото, с 20 минути, които влезе с Дания и с... Класира. Добре, ти наистина, в момента, ай така, нали, защото следващата тема е за Англия, разбира се. За Англия. Да, следващата тема е Англия и Саутгейт. Дали трябва да продължи да води отбора на Англия след Боже, това ли измисли? При положение, че ми скачат от началото на... Това ли измисли? Така, ние заедно, преди ефир, решаваме какви да са темите. Как това ли измисли? Не винаги. Какво значи това ли измисли? Случайно съм бил аз. Хубава. Вие сте го решили. Добре. И... Ние го решихме. Защо? Има ли го записано някъде? Че аз съм го добре. Леле, това ли решихте? Добре, искам сега да видя. Леле, типа как ще кажеш, че Саутгейт ще продължи да води този отбор на Англия? Какво ще кажа за Уоткинс, че ми е интересно? Това, което той направи, дори в Англия са в шок, че точно Уоткинс този момент се оказа. Да, в шок. Аз изчетох абсолютно всички статии. Да, и те бяха на мнение всички статии, че точно Уоткинс е трябвало да влезе, за да вкара. Това ли иска да ми кажеш? Че това е бил един гениален ход на... Най-дивия късмет, който на Саутгейт да го пусна заедно с Палмър в този момент, в който Нидерландия тръгва да печели мача в редовното време. Интересно, истина, той няма лош ход. Саутгейт пусна Тони точно в момента, в който Белингам. Когато трябваше някой да натисне вътре в наказателното поле физически, той е пуснат Тони. Не, бе, той. Кажете ми. Саутгейт, той е човек, който наистина е брутален треньор, селекционер. Как до сега? Как до сега? Никой не се е сетил този човек да го използва. Ма какво? Ма да го възхвали, ма да каже Евала. Ма как цяла никой? Англия как да... никой? Кой? Освен англича. Да, де, ти си някой, разбира се, някой един. В цяла Англия е във възторг от този човек. Наистина ли? Добре, гаде, сега това? Оставете ме за две добре, минути. Ето, знам, че той няма не, да го направи. Аз ще си мълча, той ще искам да чуя. Не, бе, давай. Според мен, аз знам какво ще кажа. Той пее една и съща песен вече месеци наред. Саутгейт най-вероятно ще остане поради простата причина, че ги класира на финал. И това им е абсолютно достатъчно. Този отбор, който винаги е с някакво самочувствие на базата на аз не знам на какво иде последните години, може би заради добро представяне на световно, на миналото европейско и заради поколението, което имат, но като цяло този отбор никога не е бил европейски шампион. Не знам защо е цялото това самочувствие преди всички големи турнири. Една световна купа от черно-белите времена на телевизорите. Абсурдно е да се говори, че този отбор е фаворит и е някакъв вид фактор. Особено Саутгейт, който пък е... Вече сме в края на първенството, сме в началото. И какво? И те са ма как се класираха до този финал? Стига вече! Най-смешната група и после късмет след късмет след късмет. Това е абсурдно. Аз ако този отбор стане шампион, не знам, трябва да го запиша с книгата за рекорди на Гинес за най-абсурдния шампион по някакъв спорт. Може би с Гърция си успорват. Ма не съм сигурен. Гърците си биеха с по 1 на 0. Не стигаха до като фенове, което съм свикнал. Аз съм фен. Да, аз съм фен, аз съм фен на английския клубен футбол. Не съм фен на този напомпан балон 3-та лъва с един треньор, който за нищо не става според мен. Добре, който окей, е тотален късметлия. Но дай фактите, и това да ми го изтъкваш като някакво гениално решение, ми той няма кои други офанзивни да пусне, ако не Палмър, за който го беше значи, за... ще ти кажа, забил на пейката. Английските медии са царе на това да те смажат и да те дигнат. Нашите не могат да се щастягат и че да ги стигнат в това отношение. И в момента всички го възхваляват, едва ли не това е най-добрият треньор в историята, дори надминаващ сър Алф Рамзи, който и донесъл, защото не съм бил роден. Световната титла 66-та година, смятате ли докъде вече стигат? Ако той сега спечели с този национален отбор, спокойно, с финал на европейско, може с да титла, с четвърт финали, да. Полуфинали и така, които си, защото той резултатите ги има, ще се нареди направо някъде да там. Дали ще е пръв или втори, няма значение. Въпрос е следното. Следния.
Всичко, за което го обвиняваха, той така завъртя нещата, че нито един от английските журналисти, които аз между другото ги следях много добре, най-активните в атаките, не си позволи да продължи да го атакува, защото просто нямаше вече за какво. Първо, не е достатъчно смел да направи рискове Трент Александър Арнолд. Пробва го като дефанзивен халф, не стана. Не е достатъчно смел, за да промени системата, направи го. Трима защитници, сложи от место четворката в началото и това направи. Не е достатъчно смел да извади Хари Кейн след не знам си коя минута. И това направи. Преди това маха Хари Кейн се Санчо, за маха Рашфорд, маха Мадисън. Просто защото не направиха добър сезон. Още в началото ти говоря. Започва. Той няма грешен ход от началото. Кажи ми грешен ход от началото на парсото. Грешна смяна, грешно да промени нещата. Нарича хода се на калитарщина. Диф и луд късмет. Гони го и него и целият отбор на Англия през цялото първенство. Ето това е. Факт, че англичаните имат много индивидуална класа и имат, всички са наясно с това. И това никой тук ги докара до финала. Но той не грешеше по никакъв начин. Всички тези критики бяха неоснователни. Разбираш? Напротив, от избора му на играчи, критиките го накараха да вземе някои решения да ги направи в следващите мачове. Това, че го съсипаха от критики за Палмър, го накараха той да го пуска. Защото ако нямаше тези критики, щеше да си го забие на пейката и да не го пуска. Ми, абсолютно е вярно. Добре, кой трябваше да. Искаш да ти кажа, че една прогноза, аз няма да ви давам прогноза за точен резултат. Може би се не вече дадох okay, предишния въпрос. Ще ви дам една прогноза, която 100% ще излезе. Човека, който, да видим който в момента в Англия го критикуват най-много за това, че, и което ти спомена, че не вади Фолън и да пуска Палмър. Фолън ще му реши финала. Е това да ви. Това го казваш 100%. Казвам го със 100% сигурност. Това ми е прогноза, че Фил Фолън ще реши финала за Англия. Не, Кол Палмър. Кол Палмър и Фил. Не, Фил Фолън казва. Фолън казва. Да. Не, това, че има много гласове в това число на Милен Печев, Палмър да вместо Фолън да играе. Казвам ти, че именно Фил Фолън, точно така. И съм 100% уверен. Добре, утре трябва пак да го повторя, защото утре преди финал. Ще го повторя още веднъж и след това. Ти го пусни на няколко отделни видеа. Така, няма да то, утре ни пак ще водим в разговор за финала. Така че, значи Фил Фолън ще реши финала. За кой път да ти го кажеш? За Фил Фолън ще 13. Реши финала за Англия. Срещу Испания. И ще донесе титлата на Саутгейт и на англичаните. И тези двамата дома в студиото, които от ден първи повтарят как няма да минат групите, максимум до осми на финал. И така да. Никога не сме го повтаряли за групите. Аз бях казал максимум до четвърт финал. За групите никога не съм казал, че няма да излезе. Това е от най-смешната група на европейското първенство да не излезеш. Най-абсурдното е, че аз от още при началото на първенството съм казал Англия шампион. В някакво друго предаване. В анкети, които правим с портави, къде ли не. На всеки случай. Проверяваше между другото 2 часа дали го е казал във Вабанк, да. Не на Америка да го е казал. Да, но значи не съм казал. На всички други места съм казал, значи тук не промиваме мозък, не настройваме нали, хората за нещо, което не се е случило. Но случва се просто така, че аз модерно, казвам. Да и аз казвам Англия шампион. И оттам насетне сега аз съм бил казал, че Англия не е от групата. Кога съм казал, че Англия не е от групата пък тук? Знаеш какво се случва всъщност? Феновете на Англия, масово феновете на Англия, не говоря само за тези в България, като цяло англичаните, английските фенове. Аз не съм фен на Англия, това го повтарям всеки път. Те са точно като Мартин Томанов. Значи те си тръгнаха от един матч на англичаните, разбрали, че Белингъм изравнява и са искали да се върнат, не са ги пускали. Същата работа. Значи те го съсипват от критики. До преди европейското имаше петиция да го уволнят преди старта на европейското. По време на европейското. Да. Сега стига до финала и изведнъж всички цветя и рози. Браво, Саутгейт е най-великия. Е, няма такова лицемерие. Абсолютно съм съгласен. Абсолютно съм съгласен с това нещо. Само че аз не съм от групата на тези, които наричаш лицемери. Защото аз още от преди това, като си говорихме, винаги съм казвал, че ти този по някакъв начин и не виждаш всичките неща, за които беше. И не съм фен на Англия, ти го казвам. Никога не съм бил фен на Англия. Но харесваш английски. Не, чисто от това, което професионално работим, ти казах, че за мен англичаните има дошъл момента да вземат титлата. И Саутгейт трябва да продължи да води Англия след това първенство. Еми, той ще най-логичният ход, най-логичният финал, освен ако не ги бие Испания 5 на 0, тогава ако мисля, че аз също мисля, че ако не спечелят, той сам ще се откаже. А, той казал, че това ще му е, да. Ами, остави го и ти него. Той къде ще работи другаде, ако не е това? Манчестър Юнайтед малко. Не, по-добре не. Такива треньори има в Англия, че съвсем спокойно Саутгейт на Лъз. Кой беше казал точно, да ми попадна ми някакво интервю, обаче сега просто не мога да се сетя кой го беше казал, че ако отбор от Висшата лига, не Спас Делев естествено, ако отбор от Висшата лига играе по този начин, по който играе националния отбор на Англия, няма да издържи, ще изпадне от Висшата лига.
Зичев, някакъв не го е. Ако отбор, просто не мога сега изкочим от главата, но като информация ми излезе, отбор, който е готов и начин... Не. Сега, говориме наистина за нещо по-сериозно. Така че отбор, състезаващ се в Висшата лига, играеш... Добре, това е другото. Играе по този така, начин. Че, вие този... не виждахте възходящата градация в играта на англичаните. Ми, напротив, Марко, имаше... Сега, аз съм така, ти казваш фенове. Аз съм фен. Аз обичам да гледам зрелищен футбол. Обичам отбор, който се промъква, който на предишни първенства виждали сме и избира по-лесния поток. Аз не съм фен на това да си правиш сметки. Просто като фен обикновен, какви сметки 2018-та, какви сметки си направиш? Говорим за това европейско първенство. Да, за това те не можеха да вкарат, ако ще два дни тогава в това състояние. И на това европейско имаше сметки, но... В тази група, дето завършиха всички отбори с по 4 отбора. Не, там до последно, между другото. Там до последно едното равенство класираше и двата отбора, така че... Да, разбира се, но тук говоря, нали, за тези отбори. Така тези, че не виждам нищо случайно. Да, ама ако Дания беше вкарал на Сърбия, нещата се променяха в другия. Ако? Не, това ти казвам, че ти трябва да играеш за победа. Англичаните опитваха до последно, но те бяха ялови в групата, съгласен съм, нищо не показаха, но с идването, това, което ви казаха, че е различна елиминационната фаза с груповата фаза. С идването на елиминациите, те започнаха да подобряват играта си, да избистрят състава си, както ви казах в последното предаване, ясен е вече състава, ако ще е сега да пуснеш някой от апаратната, който ще ти каже кои 11 ще започнат за Англия утре срещу... И това се избистря на финала. Айде, пускам Пешо да видим да ги кажеш ти или не. Защо? Искам да ти кажа, че доста по-добре от тебе. 100% да. А ти като си толкова голям експерт, кой ще играе на финала ляфбек? Ще започне ли шоу от самото начало? Да. Добре. Ще питам и Пешо, аз на него нямам да видим. Трипия, какво мисли? Добре, няма да правим днеска прогнози, утре. Аз вече направих една, която... Не, казахме, не помниш ли? Предишния Вабанк накрая направихме прогнози утре, за финала. Утре ще да правим прогнози, всеки ден прогнозираме. Аз няма да я проверявам. 3 на 1 за Испания, няма да я проверя. Да. Ти каза 4 на 1, той каза някаква глупост. Казах 1 на 1 в редовното издуспи Англия. Няма глупост. Накрая да му излезе, ще видиш ти глупост ли. То стига толкова му излиза, то късмета е до един момент. Не може постоянно. Там, след вече знания и парите. Късмет, мина ти веднъж момента. Късмет, втори път късмет, да. Пет пъти, това не е късмет вече. Абсолютен късмет. Това не е късмет. Да ти кажа, на това европейско, аз бях в серия от 3 поредни точни резултата. Оцелих обаче. Къде бе? В третия кръг на мачовете ще ти покажа, имам доказателство. 3 поредни точни резултата. Няма го документирам, докато моите ги има. Ага, нали ти го казва това? Няма го документирам. Добре, ще ти ги покажа на лаптопа. Най-ми любимо, така като се случи. Добре, толкова за днес от нас. Надявам се. От нас утре за днес. И от всичко. От всички за всичко. Утре, разбира се, отново ще имаме предаване преди големия финал, така че не ни пропускайте, защото трябва да видим там последните настроения. Преди да се насочим към финала в Германия, двамата ми колеги, как се гледат устроено и сте... Утре мога да направим някакви прогнози. Голмайстор. Минута. Нали, диапазон между... Стига си правил прогнози, не ти излизат, няма смисъл. Аз ще направя един списък с компоненти. Губиш време. Ще направя един списък с компоненти. Утре го правим да видим господин голям разбирач, кой ще е с повече познати. 10 компонента. Няма майстор, жълти картони. Всички игри, които Боби измисли, всички неща, които измислите, никъде нямаш да си пред мен. Резултат на повреме, разбира се, нашите зрители в дома на феновете могат да се присъединят и да го направят, за да видим кой е по-добър. Но тук, подготви тук се малко, студиото, почети, погледай, анализирай и тогава може да ми изгледнеш. И ще броим точки после. Това е. Ми добре, ще го направим утре. Компонентите, добре. Подготви ги. Даваме ги утре, излизаме по компонент. И накрая кой ще излезе победител. Аз му казвам точен резултат в редовно време, в продължения, на дуспи. Той ми казва компонентите. Пися, мен ми хареса накрая там, в началото още като каза 10 гола на Хари Кейн. Мен това ми се запечатва. А, той се шегуваше. Аз понеже пък обичам такъв тип шеги, много ми хареса, смях се доста, продължавам да се смея. Не, верно, наистина, това шега е много смешно. Ако искате да се посмеете и вие, последите ни в нашите социални мрежи, Facebook, Instagram, TikTok и YouTube, разбира се, хубав ден от нас.